и двата отбора с нови треньори. Ако в лагера на гостите, тогава, когато Александър Тунчев се завръща, не би трябвало да говорим за кой знае каква изненада и всъщност кой знае колко дълго време за адаптация. То със сигурност е безкрайно любопитно как Локомотив Пловдив ще изглежда отново с променен състав, но най-вече с Любослав Пенев начело. Интересно е да кажем, че всички контроли на смърфовете бяха закрити, така че наистина за широката футболна общественост представлява пълна енигма начина, по който Локомотив Пловдив ще изглежда, но още първия кръг, струва ми се, ще даде отговори на доста въпроси. Сега насочваме нашето внимание към лагера на гостите. Александър Тунчев, бивш футболист и треньор на Локомотив Пловдив, се завърна начело на Арда и сподели своите мисли и емоции преди старта на новото първенство. Нов сезон, ново начало, нови герои. Завръщането на клубния футбол традиционно носи безброй промени. Ръководството на Арда обаче заложи на нещо добре познато. През февруари тимът се раздели с треньора Александър Тунчев, но след малко повече от 3 месеца бившият бранител на ЦСКА отново е начело на отбора от Кърджали. По подобие на миналото лято и сега Тунчев е пряко свързан с подготовката на футболистите преди старта на ФБТ Лига. Но този път обстановката е различна, а предизвикателството може би и по-голямо. При раздялата първият път, когато тръгнах, казах, че си тръгвам с добри чувства. Така е преценил президента, не е имал необходимите резултати, така че се разделихме съвсем, съвсем приятелски. А това, което ме мотивира да дойда тук, е отново да работя условията, които отбора на Арда предоставя, самият клуб така през тази година и 8-9 месеца, които прекарах, така работехме много добре заедно и затова отново приех да се върна. През годините Арда се утвърди като неудобен съперник за всеки клуб в елита на България, а амбициите на треньорския щаб и футболистите са тази тенденция да продължи. Цели винаги трябва да има. Той спортният директор Ивал Петков каза, така ще се бориме за шампионата, е малко по-различен формат тази година, разделение на първи две четворки, така че ние ще се постараем да бъдем там. Но моята така цел ще бъде да се опитам да подготвя отбора да държи едно постоянство. Да няма това лакатушене от добри игри, след което да преминаваме в по-слаби. Така че ще се постарая да подготвя отбора да държим едно ниво през цялата година, ако е възможно. На трансферния пазар Кърджали се разделиха скуп основни футболисти, а на арена Арда акостираха Иво Казаков, Емил Виячки, Илкер Будинов и Димитър Велковски. Но трансферът, който вдъхна още повече надежди на привържениците, бе този на 21-годишния талант Юзгюр Баран. Баран, който пристига от Галата Сарай, той ще бъде преотстъпен. Така, надявам се, че ще успее. Младо момче, но пък щом е подписал договор с Галата Сарай, няма да бъде случайен футболист. Надявам се така да ни помогне на отбора. Имаме някакви разговори с някакви футболисти още, но нищо конкретно към момента. Доста футболисти така напуснаха клуба. Има няколко нови човека. Може би няма да имаме като бройка толкова играчи, колкото в предишният ми престой, но пък това не е проблем за мен. Аз съм разговарял с ръководството. Важното е да привлечем правилните футболисти. След 4 контролни срещи, нито една загуба и няколко нови попълнения, Арда вече гледа към успешен старт. А в първото си предизвикателство от новия сезон, Александър Тунчев ще се завърне на Лаута, където Локомотив Пловдив, също след треньорска рокада, се цели в челото на класирането. Ясно е, че няма да бъде лесно. Така, Любо Пенев е един от утвърдените български треньори, така че винаги, когато има някаква промяна на треньор в даден отбор, има някакъв импулс. Предполагам, че в Локомотив ще бъде така. Надявам се ние пък от друга страна да подходим с самочувствие и да покажем, че наистина тази година ще бъдем по-различен отбор. И след всички новини, трансфери, събития и резултати, отново най-важно е посланието към онези, заради които футболът е велик. Онези, които подкрепят в добро и зло. Онези, които с гордо скандират името на любимия отбор, а именно феновете. Да подкрепят отбора. Това е най-важното нещо. Ясно е, че не всеки път ще успяваме да побеждаваме. От наша страна ние ще се постараем във всеки един матч да даваме всичко от себе си и ще се опитаме да ги радваме.
Едно е сигурно, в събота ще бъде безкрайно интересно и на терена на Лаута, и край резервните скамейки, тъй като сблъсък между Любослав Пенев и Александър Тунчев определено си струва. Поглед сега, уважаеми зрители, към визитката на Локомотив Пловдив, хората, които напуснаха, хората, които има привлече, както и списъка с резултатите от контролите. Едни от най-важните играчи на Локомотив Пловдив напуснаха тима. Ще бъде интересно да видим как Любослав Пенев ще успее да подреди новите играчи в състава за старта на сезона. Очакват се доста хора, които да посетят този откриващ за Локомотив Пловдив и за Арда двубой от първия кръг. Само 2 гола в 6 мача, когато Локомотив Пловдив е домакин Арда. Надяваме се, разбира се, тази тенденция да бъде нарушена и да станем свидетели на любопитен и резултатен двубой в съботната вечер. Поглед сега и към това, което Арда успява свърши на трансферния пазар, както и резултатите от контролите на тима. Доста входящи, доста изходящи трансфери и престижно равенство с Левски като статистика от лятото на Арда. Намира се в серия от 6 поредни мача без загуба. Знаете за силния финален спринт на кърджалици в края на миналия сезон. Един от основните играчи Борис Тютюков заяви, че тепърва в официалните срещи ще се разбере и ще видим какво е нивото на неговия отбор. Толкова относно двубоя между Локомотив Пловдив и Арда. Сега, уважаеми зрители, се разделяме за кратка реклама и се връщаме само след малко.